Историята в спектакъла «Лодка в гората» разказва за сблъсъка между борещата се за оцеляване самотна майка Гина и закона в лицето на горския Марин. Двамата изглаждат противоречията помежду си, а красивата им история завършва с триумф на любовта. Гина е една справедлива и достойна жена, която се бори сама с живота и среща всъщност в самотата си още едно самотно чисто същество. Това е всъщност персонажа на моя колега Марин. И по този начин сблъсъка между тях прераства в нещо красиво, разбира се, любов. Моя образ е представител на закона, хваща е в нарушение и съответно в последствие намират общ език, че дори се влюбват. Любовта ли е това, на което се изгражда целият спектакъл? Да, според мен любовта е принципно движеща сила в света, така че може да се каже да. Пиесата, създадена преди повече от 50 години и изиграна тогава от Невена Коканова и Васил Михайлов, звучи актуално и днес. Ние нарочно не гледахме изпълнението на Невена Коканова и на Васил Михайлов, за да не се подведем случайно, все пак огромни артисти. Но за мен е огромна чест, че мога да изиграя роля, която и той е играл. За мен Невена Коканова е идол и е една от причините всъщност да избера тази професия. За мен може да е само гордост, че мога да се докосна ето толкова до нея с това, че да играя роля, която е играла самата тя. Един филм, който ще отговори на вечният въпрос. Съществува ли истинската любов? Ако потърсите в интернет синоним на думата връзка, ще ви излязат следните резултати. Млада, красива и успешна в кариерата си жена, която, преминавайки през поредица от драматични епопеи, съпътстващи живота на всяка съвременна дама, среща различни любовни предизвикателства. Наяве излизат скрити желания, страсти и лъжи, а намирането на подходяща половинка се оказва все по-трудно начинание в съвременното ни общество. Лора, в чийто образ се превъплащава Йоана Драгнева, споделя историите си за търсене на любовта и опита си с различните типове мъже. Използвача, романтика, бизнесмена, рокера, интелектуалеца или пък маминото синче. Дали връзкология ще отговори на вечния въпрос? Съществува ли истинската любов? Предстои да разберете днес, точно в деня на влюбените, в романтичната атмосфера на Синегрант. Никога не си позволявайте да се отчаивате, ако все още не сте открили сродната си душа. Нека ви крепи това, че тя е някъде там и ви чака. Със зрелищен моден спектакъл на шоколадови рокли бе открит салонът на сладките изкушения в Брюксел. По подиума модели представиха тоалети, които са частично или изцяло направени от шоколад. Идеята на необичайното шоу е да се възхвалява любовта на Белгия към сладкото изкушение. За мен това беше истинско предизвикателство. Създадахме истинска смесица между висша мода и белгийски шоколад. Прекарах около 5 месеца върху работата по дизайна, който включва хиляди парченца. Понякога е трудно да разбереш коя част от тоалета е от шоколад и коя от плат. Вдъхновявам се и от карнавалните маски като аксесуари. Освен приказни тоалети, които буквално ти се иска да изядеш, на събитието бяха представени и разнообразни шоколадови продукти от Белгия и други части на света. Чрез специални демонстрации бяха показани и актуални тенденции в производството на шоколад.